Ще трябва нагоре, така. Или... Някъде е аптеката. Абе, аре, ти по аптеката. Така. Сега правим шпакловка на таван с лепило и полагане на мрежа. Преди това сме грундирали дълбоко поникващ грунт. Основата е подготвена. Малко скелето ми е неудобно, но ще се справиме. Колега, позиция малко назад, така. Опаси сме. Да не таковаме камерата. Така. Нанасяме първо от лепилото, което е много важно. Това е лепило за топлоизолация. С лепило за плочки и себеподобни не става. Задължително трябва да е лепило за топлоизолация. Нанасяме един тънък слой, за да може да залепим мрежата. И след като нанесеме, предварително сме си направили мрежата под размер, така че да ни бъде удобно, защото все пак сме на скеле 4 метра височина и е малко тегаво така за полагане. Ето е височината. Така си слагаш над глава. Правиш застъпване от другата мрежа поне на 10 см. Това също е много важно да се знае. Сега да имаше кой да ми продаде и маломашката, ще да бъде екстра. Но понеже няма кой, да правим една малко. Така. Придържаме с глава, защото друг вариант не еме. И се опитваме да я залепим, което малко трудно става. То по закона на мъртви всичко се обърква. От и не е по-майките и мрежа. Така по-врачански казано. Те некога ще я залепим, няма страшно. Ще си вземем така по малко лепилица, нали? Да е малко по-лесно сега. Вижда се, че леко по леко успяваме да залепиме конкретно тъпата мрежа, която ми изкара нервна система. Така, прилепваме е хубаво. Това нещо, което тук се е получило, по принцип не трябва да се получава. Но ще го реагираме с макетния нож. Не е проблем това за нас. Слагаме си материал на маломашката и започваме да нанасяме върху мрежата. Задължително се правят две ръце лепило, защото с една няма да успеем да покриваме мрежата. Ако не виждате на какво съм се качил, нещо, което е импровизирано от моя страна и страна на моя благ началник. Двамата така ни роди главата да го направим това нещо. Така. И след като положим цялостно мрежата върху тавана, тогава започваме да правим стените. Първо се прави таван, след това се правят стени. Защо? Защото, както сами виждате, аз първо направих стените от тая страна, говорим. И сега моя Милош може да оклепе стената, която после трябва да се цикли. А не е нужно да правим двойни работи. Затова правиме съответно първо тавана, две ръце, както вече казах.
И след това правиме стените. Също важно нещо е, когато слагаме мрежа. След това ще слагаме друга. Шпаклова се до тук. Една част, тия 10 см остават нешпакловани. Защото като наслоиме повече лепило и като сложим другата мрежа тук да застъпи, тя ще надхвърли. Затова не се шпаклова до край, щом ще застъпваме с друга мрежа. И ето, което сега аз пак направих. Там пак ще имам застъпване. Но така е. Човек не може да мисли за всичко. Но бата Ицко е кадърен майстор и знае как да си отреагира при такива ситуации. Сега, понеже скелето ми е до тук, аз ще положа и на татика мрежа, след това ще си изместа скелето и пак ще импровизирам някакви си простоти, за да мога да докача и от тази страна. Така. Добре се получава. Нали? Както сами виждате, тук сме изкопали един канал, в който канал